Отнекате от мене и някъде море се раздели. Да не мога да те гледам, за какво са ми очи. Отнехате от мене, сякаш късаха месо. После мътните ме взели, да живея за какво? Може да не е сега, ще те имам някога. Ако днес съм жива, аз съм жива за това. Те не знаят, кажа ли, само дома моя си. Вътре в мене ти си, който ще да провери. Връщам се, взимам те, и който ще да е с тебе, любов ли е? Хвърлям се, натискайте ясно. Слабо без да погледна, връщам се, чакаме. Не мога цялото време и нито те, нито мен. Не давам повече да докосвате тук. Съм, гледаме в очите, стой съм, с тебе или с никой друг. Съм, няма да отида. Хей, тук съм, гледаме в очите, стой съм, с тебе или с никой друг. Съм, няма да отида. Това е вечерното шоу на Радио Ултра с диджей Роско. Много дълга родината е радио. Не ми спирай къстополема. И тази вечер наживо за вас с диджей Роско. Научих се да лъжа и другите не питаха за теб. Ако се ме разкажа, ще са мъртви всичките. Научих се да крия, че за теб не ме боли. Любовта как да убия, що ме убиваш ти. Може да не е сега, ще те имам някога. Ако днес съм жива, аз съм жива за това. Те не знаят, кажа ли, само дома моя си. Вътре в мене ти си, който ще да провери. Връщам се, взимам те, и който ще да е с тебе, любов ми е. Хвърлям се, но сляпо без да погледна, връщам се, чакаме. Не помня цялото време и нито те, нито мен. Не давам повече да докосвате тук. Съм, гледаме в очите, стой съм, с тебе или с никой друг. Съм, няма да отида. Хей, тук съм, гледаме в очите, стой съм, с тебе или с никой друг. Съм, няма да отида. Айде, Монтьоро! На здраве! Взимам те, и който ще да е с тебе, любов.